За всичко, което ви интересува, може да ни пишете на нашия сайт tv7.bg. Така е направил нашия зрител Стоян Стоянов от София, който ни изпрати изключително интересни снимки. Те са направени миналата вечер, малко преди 21 часа. Стоян разказва, че над квартал Младост са се появили странни светещи в ярко-червено обекти, които идвали от към Бояна. Обектите били около 6-7 на брой и останали в небето около 10 на минути. Някои се движили равномерно, в едно направление, докато други променяли посоката и скоростта си. Според нашия зрител, това, което той е заснел, най-вероятно е НЛО. Дали е така обаче, преценете сами.